Ходиме напред надясно. А вижте, ако тук е някакво много притко, гадно, мръсно. Да, бе. Викам много питко, гадно, мръсно. Е, не е чак толкова питко, бе. Приморско плитко, му се кажа. Ма е много по-чисто от южния. Не от южния, от северния. Не, северния беше чистия, южния беше гадно. Не бе. Южния беше той, само един път ходихме на него. Е да, и беше мършев на копа, бе. Не, що? Е, беше ужасен, бе. Не ми изглеждаше... То нямаше вода, имаше пикня, разбираш. Не ми изглеждаше по-яко, аз нищо не виждах, така че не мога да споря. Не, беше ужасен, човек. О, е, натам има още човек. Е, бе, натам сме, значи. Ки си, бе? Е, ме, е, тука Power Biome и... А, чухте ви. Power Biome. Power Biome. Бълва сорт тука. А, човек. Ако бехме с Pixelmon мода, бата до сега си да тяхам Charizard-а и да го намеря толкова вич. О. Кво? Прасе? А, храна. Като говорим за храна, не ми се дояде, човек, ама в истинския живот ми се дояде. Е, тъпо, че не можеш. Да, е, бе, но тук сме. Така, люп. Е, човек. Аз това мъж с Fire Aspect ще го спомням само за храна, човек. Това ми е удобен. Аз спомням, веднъж между другото сънувах, че цъкам Minecraft. И че, нали, такъв експорум много съм се развил и по едно време, нали, пускам такива Ender Eye и все си те не се движат на никъде, човек, и през цялото време Stronghold ми е бил под краката. Да. Не ми се е случвало това. Дай на тук. Ще вземе Bird's Eye View. Скачаме на най-голямото дървче. Ара, нека ти бъде. Не, това е на там. Тук някак сте спаунт вириджери в такъв байом, защото да знам. Също много е... Принципно, но трябва да излезем от този байом, също. Така че тук, после така... Е, тук па има Extreme Hills байом. Да, Extreme Hills са близо до този байом. Да, па. До вилидж байом. Защото принципно винаги Extreme Hills има до вилидж байомите. Найс. То няма вилидж байом, бате. Като цяло вилидж, да. Да, са. Мяра надясно тогава. Равински равин. Но е, човек, виждам те от... Орлов. Орлов мост. Виждам от Орлов мост. Да, видяхте. На тук ли? Да, как кажеш. Аре на тук. Джингл бел, джингл бел, джингл бел, рак. Аз казвам, ще минеме... Ще минеме това лате. И ще намерим вилич. И ще е яко, човек. Е, сега ще виж. Усещаш ли? Ще го минеме това. Да, лате. Усещам. Чакай ме, къде ти е? Еме. Ще го минеме това. И ще има вилич, лате. И ще си кефа супер много. Ето, това е долината, човек. Че я снимам долината. Так, и то. Окей. Охо, охо, трябва да минем през Наурфей пещерата, чек. Наурфей пещерата. Аре. Аре, аре, ма трябва. Аре, бегай. Мале! Аз им нинджнах, човек. Аз гледам за тебе някакви експози се. Ти минаваш, вата и за теб. И само и двете ми страни крипър, чек. Аре, бе. Не, това ми аз не... няма мога нищо да спокойно да мога да направя, докато не намерим табвирич, човек. И аз така, бата, ще е много гадно. Къде? А, ти си напред, вече. Идам. Да, бе. Де, аре, бе, добре, то... Аз ще дай го изкачиме това. И мога да има. Може е така просто да се покажеме отдолу и да има вилич, бата, пред нас. Много си отчаян, нали? О, не мога да се изкача даже. Е, от тук. Е, са. Е, са, чакай. Е, го.
И се сеш как, примерно, като намериме вилич някой лавата и то ще е най-гадният вилич, дет няма даже да има такъв Blacksmith. Да, да, че има само две къщички от тези малките човекеца. Да, и няма да има даже кладен, такива глупости. Аха, е, виж, виж напред, виж напред, напред, не ти изглежда... Вече снимах, бе, то съм фотограф. Ти ли изглежда някакво такова, като за вилич? Това те много неща ми изглеждаха като за вилич, ама... Ама е това, човек, аз го усещам този път. Лъжата е реал. Тук имаме кръст. А, не е кръст, окей. Не, горе да е кръст. Има там Snow Biome. Намериме Snow Village. Има ли такова? Не. Да. Ма има Sand Village. О, тук е яко, ще го снима. А, има Sand Village. Ами... А, чек, имаме бата по-голям шанс в дезерта да намерим. Ние сме много тъпи, бра. Да, верно ли трябваше дезерта да търсим, човек? Някакво... Вече сме направили... Да, трябваше да фанаме метрото, човек. И да търсим фония байм, сега. Ти къде си? А, за тази съм спеку. Ей, да, ама... Ся. Тихо. Е, нищо, бе, ще я намерим. Охо, охо, тук е форест навсякъде. И get е, right даже. Get right. Добре, аре, види, оп, ще разкоча и ще ще да е грешка, човек. Не стига, че ще се размажеш, ми ще се размажеш в лавата. Не, нашо няма ще се размажеш, защото лавата всъщност ще да омекоти. Ей, уе, уе! Аз дори не гледах на къде скачаме, човек. Аз просто, просто знаех, че е паднала водата. Не съм надявах се. Къде съм съм надявах се? Аре. Така. Имаме една тиква в шкафчето, мязана алигатор. Ева, Саша. Тук е, да. Да, усещам вече. Аз го усещам. Е, това е вече. О, повтарям вече от един час, брат. Че... Блив! Ти не вярваш, че коп. Окей, окей, окей. Вярвай, мол. Разбира се. Още един равин. Значи, ще намериме... Колко равини? 4 равини сме намерили. Повече. 4-5 равини. Ама, виледжи не, ще намериме всичко. Най-редките байоми ще ги намерим. Е, флауър байома. Е, мрътка неща, се ебах между друг. Да, ще... Цъкни F3, виж това как се казва. Къде го пишеш? Лего, Flower Forest, Biome. Flower Forest, найс! Nice. Аз на тъшак го казах между другото, не знаех, че не си. Има, има, Flower Forest. Не, ще намерим някакви най-рядките Biome, човек. Тук съм, ай. Някакъв ми пише, с парко имам един въпрос, могат ако си тука пиши. Сори, не съм тук. Охо, вали, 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 вали! Тов си. Да, човек. Аре. Тов си, човек. Вярвам, човек. Аре, човек. Аре. Айде. Ария. Не. Гледай, много хубаво. Целия, целия ще го претърси. Целия. Сух. Вътре. Сух, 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 сух. Първо ще минеме централно през байм, ако искаш. Да, ще го прегледаме целия баунчек. Опа, има още напред. Адски много такъв байм, да трябва да има вилич. Да, че тук е задължително трябва да има, може да няма. Трябва да има вилич. Верно, не може да няма. Ооо, човек! Е. Че трябва ямас. Така, ти си вече много напред, е? Е, не. Да. Не, покривим се бях за път.